Дамските продукти за интимна грижа в Европейския съюз не са достъпни за всички, въпреки че половината население на блока се нуждае от тях. Много жени не разполагат със средства, за да си ги купят. Неправителствена организация е изчислила, че в Белгия всеки 15-ти човек не може да си купи избрания от него продукт. В определен момент трябва да избирате между храната и покупката на дамски продукти за интимна грижа. Добавяме и още два фактора, които влошават още повече ситуацията. Липсата на информация за цикъла и липса на безопасни, добре приспособени и защитени места за преобличане. От 2022 година Европейския съюз позволява на държавите членки да продават дамски продукти за интимна грижа без ДДС. За сега Ирландия е единствената, която спазва новите правила. Повечето от страните членки са намалили данъците с между 5 и 10%. Някои обаче поддържат висока ставка, като Унгария с 27% или Швеция и Дания с 25%. Една от възможностите за намаляване на разходите за тези продукти е използването на такива за многократна употреба. Менструацията все още е обвита в табу, за нея не се говори много. Трябва да променим начина, по който обществото се отнася към това. Тези стигми и митове имат отражение и върху здравето и благосъстоянието на жените. По данни на каталунското правителство, 23% от жените в автономната област използват повторно продукти за еднократна употреба, а 44% не могат да си позволят продуктите, които са избрали.